Знакът стоп важи за мястото, където е поставен, и шофьорите трябва да спират точно пред него. В случая обаче целта е да се окаже, че на 150 метра от даденото място следва стоп. Парадоксалното е, че са сбъркани и знакът, и допълнителната табела под него. Тези табелки, допълнителни от група Т, тази табелка казва разстояние до. Значи отгоре, като сложим знак 1, B1, триъгълника, казва ми, че разстоянието до стопа, ето кой го регламентира. Разстояние до пътен знак B1. То точно си има табелка, която дублирана, нали, поставяйки тази табелка и отгоре триъгълника, нали, ни знаем, че на 250 метра трябва да срещнем знака стоп. А в момента какво ти показва? Стопа нищо не ти показва. Не, това е дължината, която върши знака. Това е фактически казва дължина на... Значи стопа е на еди каква си дължина, а то всъщност не е на тази дължина. Значи в поредицата ние се едно, че трябва да спираме се. А тук в момента ти казва разстояние до. Значи триъгълника и отдолу разстояние до стопа. Макар това недоглеждане да не създава предпоставки за инциденти, е редно знакът да се смени, тъй като определено на стопа мястото му не е там. Затова съвсем логично, никой не спира на него.